И здравейте хора, аз съм Харизанта Махкяров и днес ще играем на Brawl Stars. Това е петия епизод на играта. И да! Сега... Кой да пусна? Фанк. Само да видя мисиите. Какво трябва да правя с нея. Добре. На дуелите, супер. Ще играя там. Ма къде са дуелите? Май ги няма. Пускам тогава на нокаут. Така. Има шанс да победим, а? Добре. Ще победим поне този рунд. Само Кенджи остана. Мен не ме страх. Готово. Днеска Фанк мисля малко да я подигам. Майко. Поне ги остехна малко. Мисля, че то Кенджи е на първи пауър. Оцелете го. Добре. Супер. Само да видя дали имам нещо. Суши. Какво ще ми даде? Скин? Скин на Джанет. Че си само скиновете на Джанет, дали да си я слагам? И дали въобще имам? Попстар си е по-хубав. Сега па ще ми даде някакъв пин. Май. Не, няма ми да даде пин. Така. Не. Бързо съм. Не. То рунд май ще го загубиме. Това не са като миналите. Имаме шанс. Само трябва... Бягай, бе. Имам ли супер? Не. Добре. Няма толкова много да... Поне го оцеля. Добре. Почваме атака. Готово. Така... Ще ида там. Айде! Успяхме. Нека дам play again. За да взема малко повече купи. И да. Добре, хора, почваме. Не. Убиха Ив. Между другото Ив е от миналата игра. Ай. Добре. Шансът да победя е голям.
Бързо, бързо! Добре. Успях. Така. Не. Остави го на 700 и нещо, ама сега се хилна. Не, сега ще изкочи. Добре. Браво! Епик. Добре. 1000 коинс и рер. Мога сега да апгрейдвам герой. Сега нека си запазя, за да апгрейд на Колт и да ми стане на 11 пауър от искам да играя повече на ранкет. Да. Сега няма да играя сега с фанка, Честър ще пусна за тази игра. Така. Бързо, не. Влязах много тъпо. Така. Как не уби? Така. Идвам. Добре. Добре, това път ги победихме, сега зависи от тази игра. Така. Бързо. Малък е шанса да победим. Даже бих казал никакъв. Най-много да уби. Самоубиха се. Добре хора, сега ще изиграя една последна игра и ще отида да изиграя още малко игри в някой друг акаунт. И да продължаваме. Така. Тук сме победили. Така. Убихме ги. Да, хора, сега ще вляза в друг акаунт просто. И се връщам след малко. Ето хора, това принципи се води като малък акаунт, който е 7000 купи. Да. Тук е шели на Max Tier. И сега малко. Имам 3000. Моля ли да апгрейд на някой iPiper? Ще изиграя 2 игри с нея. И това ще е, да. Това ще от клипа. Така, почваме. Къде е това?
Малко съм крив вече. Добре, убих я. О, сега поне да ги натискам отдалече. Добре, убихме го. Така. Бързо. Така. И хора, сега ще се върна след малко. След като си избера друг герой. И така, хора, реших, че ще игра с Леон. За последната игра. Така. С този скин. Така. Бързо да пускам колонинг. Убих я Пайпер. Но сега имам план. Така. Бързо. Да, това беше последната игра, хора, и от мен е чао.